Аз съм Ралица, а днес ще си говорим за един антивирусен спрей Мермерски. Тук в студиото при мен е професор Йонко Мермерски, който ще ни разкаже защо този натурален продукт е толкова специален, защо можем да го използваме всеки ден и как ни помага. Здравей, Ралица. То е много лесно. Първо, това са природните съставки, които са най-потентните натурални антибиотици. Едната основна съставка е прополис, а другата е андрографис. Тук не знам колко време разполагаме, но прополисът още от древни времена, то от самото име прополис означава пред града, преграда. Той наистина, то не е само антивирусен, той е антибактериален, той е антиковид, той е противогрипен. Така че целият спектър от респираторни заболявания, които могат да ни посетят в кавички, особено през зимния сезон, той е широкоспектърен продукт, който ни предпазва именно от такъв вид заболявания. Още от древни времена, естествено, прополисът се знае, че е суперпотентен природен антибиотик, андрографисът по-късно вече е установен като такъв, така че тази вълшебна комбинация вътре от изцяло натурални продукти наистина е много ефективна. Ние вече 20 години имаме клиенти, които т.е. от най-малките до най-възрастните се възползват от възможностите за защита, които този спрей предлага. Точно това щях да ви питам. Всеки ли може да го използва? Има ли възрастова граница? Не, няма. Единственото нещо, което пречи, то не е свързано с самия ефект на спрея, е вкусът му. За съжаление, в природата нещата, които са полезни много пъти и не са от най-вкусните, нагарча. Но в край на краищата, кое е по-добре за 5-10 секунди да издържиме горчиво в гърлото си или в устата, или с 5-10 седмици да страдаме от някакъв вид респираторно заболяване. Мисля да го пробвам. Пробвай. Да видим как е. То звучи страшно, но не е непоносимо. Като по принцип при пробването, освен за устната кухина, аз обикновено при второто впръскване поемам и дъх, за да слезе надолу и в дихателните пътища. И по този начин наистина си гарантираме така една защита, дори когато комуникираме с много хора около нас през деня. В крайна края, не трябва да се взима на всеки 15 минути, взима се един път сутрин и това ни защитава за чак до обяд. На обяд, като вземем още един път, пръснем един-два пъти, 3 пъти, това ни покрива, пази ни чак до вечерта. Вечерта вече, като сме с семейството, по избор, ако желаем си пръскаме, ако не желаем, не впръскваме. Да, горчив е вкуса, но съм склонна да го ползвам, защото предпазва. Ако захарта и шоколада бяха полезни, никой нямаше да боледува. Те са вкусни неща, но в края на краищата основната идея е защитата от респираторни видове заболявания. Да, като усетим първи симптоми, знаем, че ще бъдем в среда с болни. Много помага. Да. Дори смея да твърдя, че много пъти, когато имаме заболяване, което не е, например, възпаление на сливиците и дори да е бактериално, както посочих, този спрей е ефективен не само към вируси, но и към бактерии. Наистина, изключително много помага. Той се употребява и като превенция, и като съпътстващо лечение, защото дори ако антибиотик е предписан, съпътстващо с антибиотика, когато на място, където е инфекцията в гърлото обикновено, изключително много помага, защото в край на краищата възпалението или заразата от вируси и бактерии, освен антибиотика, могат допълнително да се подпомогнат с спрея на мястото, където е възпалението, т.е. гърлото или дихателните пътища или трубовете. И нещо, което ме очуди, изцяло натурален продукт. Да, абсолютно няма нито една съставка, която да произлиза от някакъв химически произход. Това е характерно за всички мои продукти, които съм създал, като се почне от пробиотиците, като се премине към различните видове гелове за кожно приложение, за външно приложение, включително и този продукт, този спрей, който е антибактериален, антивирусен, антигрипен, антиковид. Всичко лошо, което може да ни се случи да се заразим през устата, той е анти-него. Драги зрители, чухте толкова хубави неща за този спрей. Аз веднага бих си го поръчала, така че
Виждате телефона на екрана, може да сканирате и QR кода или да ни посетите на codemarket.bg. Антивирусен спрей Мермерски.